26 глава. Неделя, 20 декември. Магическият трик. Уличните лампи на улица Гьотеборг вече светеха. И така, обърна се Хари към Беате. Значи Халвуршен е паркирал тук. Да. После двамата си Юн излизат. Появява се Станкич. Първо стреля по Юн, но той се скрива в сградата. После напада Халвуршен, преди Халвуршен да успее да си извади оръжието от колата. Да. Когато са го намерили, Халвуршен лежал до автомобила. По джобовете на пълтото, на панталона и на кръста му намерихме кръв. Не е негова. Предполагаме, че е на Станкич, който го е претърсил и е взел портфейла и мобилния му телефон. Ме, Хари си потърка брадичката. Защо просто не е застрелил Халвуршен? Защо го е пробол с нож? Едва ли за да не вдига шум, откривайки стрелба по Юн, Станкич е вдигнал на крак целия район. И аз това се питам. А защо е избягал, след като е повалил Халвуршен? Нали го е пробол с ножа именно за да не му попречи да пипне Юн? Вместо обаче да се втурне след мишената си, Станкич се умита от место престъплението. Паникьосал се е. Приближил е автомобил, забравили? Не, но говорим за престъпник, който се осмелява да нападне с нож служител на реда на сред улицата. Нима някаква си кола е достатъчна да го стресне? И защо е използвал нож, щом е имал пистолет? Да, това е въпросът. Хари затвори очи. Беате разтъпка премръзналите си крака в снега. Хари, не ми се стои повече тук. Куршумите му са свършили, отвори очи той. Какво? Станкич е изстрелил последния си куршум след Юн Карлсен. Той е професионалист, Хари, въздъхна Беате. Не би допуснал подобен гаф. Случило се именно защото е професионалист, разпалено възрази той. Ако си подготвил подробен план как да извършиш убийство и за целта ти трябват един, максимум два куршума, защо ти е да се обременяваш с излишни боеприпаси? Отиваш в чужда страна, багажът ти подлежи на строга проверка и се налага да скриеш патроните, нали? Беате мълчеше. И така, продължи Хари, Станкич изстрелва последния си куршум по Юни не улучва. После напада Халвуршен с хладно оръжие. Защо? За да му вземе служебния пистолет и да продължи гонитбата. По тази причина сте открили следи от кръвта му по кръста на Халвуршен. Там полицаите държат оръжията си. Станкич обаче не намира револвера, защото той е останал в колата. Юн се заключва в сградата, а Станкич разполага само с нож. Отказва се и офейква. Чудесна теория, прозина се Беате. Ако Станкич беше жив, можехме да го попитаме за потвърждение. Но той е мъртъв и всичко това вече няма значение. Хари погледна Беате. Очите й бяха подпухнали и зачервени от недоспиване. Не го попита защо от него се носи миризма на алкохол, или от тактичност, или защото осъзнаваше колко безсмислено е да му иска обяснение. Хари обаче не се заблуждаваше, в момента бе изгубил доверието й. Какво каза свидетелката в автомобила? Попита Хари. Станкич е побягнал надолу по левия тротуар на улицата. Да, проследила го с поглед в огледалото. Паднал с доъгъла на една къща. Там намерихме хърватска монета. Хари се загледа към ъгъла. Последния път, когато беше тук, видя онзи просяк с мустака. Дали пък не е станал очевидец на покушението над Халвуршен? В момента обаче термометрите показваха 22 градуса под нулата и всички хора се бяха изпокрили. Да тръгваме към Института по съдебна медицина, предложи Хари. Поеха с колата по улица Туфте. Минаха по край болницата в Юлевол. Мълчаха. Навън се редяха побелели градини и къщи в английски стил. Неочаквано Хари сложи край на тишината. Отби в страни. Сега. Тук. Да. Тя погледна в огледалото и сви към тротуара. Включи габаритните светлини и се съсредоточи върху мен. Помниш ли онази игра на интуиция, на която те научих? Където основният принцип е говори, без да мислиш. Или говори, без да се съобразяваш, че онова, което ти минава през ума, не е редно да бъде изречено на глас. Забрави за всичко. Беате затвори очи. По тротуара минаваше семейство Скиори. Готова ли си? Добре. Кой е изпратил Роберт Карлсен в Загреб? Майката на София. Ме, кимна Хари. Откъде ти хрумна? И аз това се питам, Беате отвори очи. Тя няма мотив, поне доколкото знаем. Освен това не е такъв тип жена. Вероятно я свързвам с Станкич, защото и двамата са хървати. Подсъзнанието ми работи на твърде елементарно ниво.
Предположението ти не е лишено от логика. Не съм съгласен обаче с последното за подсъзнанието ти. А сега ти ме попитай същото. Наглас ли? Да. Защо? Просто го направи, поткани я той и затвори очи. Готов съм. Кой е изпратил Роберт Карлсен в Загреб? Нилсен. Нилсен? Кой Нилсен? Хари отвори очи. Примига объркан срещу фаровете в насрещното платно. Сигурно, Рикард. Забавна игра, отбеляза Беате. Да потегляме. Звезда, звезда, звезда. Над Йостгор падна мрак. Радиото бръмчеше неразбираемо от перваза. Наистина ли никой не би те разпознал? Полюбопитства, Мартине. Е, някои ще го направят, разбира се. Но с лицето ми се свиква бавно. Просто малцина отделят достатъчно време. Значи причината е в хората, така ли? Сигурно. Ако обаче целта ми е да не ме разпознаят, имам. Един трик. Бягаш. Не, точно обратното. Прониквам сред тях. Нахлувам. Ставам невидим и стигам до нужното място. И какъв е смисълът, щом никой не те вижда? Той я изгледа очуден. От радиото се чу мелодия и женски глас започна да чете новините с неутрален глас. Какво казва? Попита той. Температурите ще се понижат още. Ще се наложи да затворят детски градини. Приканват възрастните да не излизат навън и да не пестят тока. Ти обаче ме запомни. Познаме. Гледам хората и ги виждам. Това е единствената ми дарба. За това ли ми помагаш? За това ли не се опита да избягаш нито веднъж? Не, не за това, огледа го изпитателно тя. И защо? Защото искам Юн Карлсен да умре. Искам да бъде още по-мъртъв от теб. Той се стресна. Мартине говореше като луда. Аз, мъртъв. Така поне съобщиха в последните емисии, кимна към радиото тя. Пое си дъх и изрецитира с сериозния равен глас на новинар. Мъжът, заподозрян в убийството на площад Егер, почина с нощи. Бил е застрелен от полицейския отряд за бързо реагиране по време на акция в пристанищното депо за контейнери. Според ръководителя на спецзвеното Сиверт Фалкайт, заподозреният отказал да се предаде и посегнал да извади оръжието си. Началникът на отдела за борба с насилието Гюнар Хаген оповести, че случаят ще бъде изпратен за разглеждане в комисията за разглеждане на престъпления по време на изпълнение на служебния дълг, като това била стандартната процедура. По думите на Хаген, спецакцията показвала за пореден път, че полицията е принудена да противодейства на все по-свирепа организирана престъпност и апелът към полицаите да носят служебно оръжие следва да се разглежда не само като тяхно задължение по закон, а и в контекста на тяхната лична безопасност. Той премига два пъти. После още веднъж. Случилото се започна да му се изяснява. Кристофер. Синьото яке. Мъртъв съм, отрони той. Именно това е причината да си тръгнат от тук. Мислят си, че всичко е свършило. Сложи длан върху ръката на Мартине. Защо искаш Юн Карлсен да умре? Тя се вторачи напред. Пое си дъх, сякаш щеше да проговори, но само въздъхна. Като че ли думите й не биха изразили истинските й чувства. След известно колебание все пак подхвана. Защото той знаеше. През всичките тези години. Затова го мразя. Мразя и себе си. Звезда, звезда, звезда. Хари се взираше в голото безжизнено тяло върху кушетката. Гледката вече почти не му правеше впечатление. Почти. В залата поддържаха около 14 градусова температура. Женският глас на съдебната лекарка отекна ясно в циментовите стени. За сега нямаме намерение да му правим аутопсия. Затрупани сме с работа, а тук причината за смъртта е очевидна, не мислите ли? Тя кимна красноречиво към лицето, на мястото на носа и горната уст назееше голяма черна дупка и оголваше зъбите и вътрешността на устата. Цял кратер, отбеляза Хари. Картечен пистолет МП-5 не може да нанесе такива поражения. Кога ще получа доклада? Попитайте началника си. Той пожела първо да го изпратим в неговия кабинет. Хаген? Да. Ако ви трябва спешно, помолете го да ви извади копие. Хари и Беате се спогледаха. Моля да ме извините, но през почивните дни работим в намален състав и ми се събраха доста задължения, така че... Лекарката присви леко единия ъгъл на устните си, явно опит за усмивка, предположи Хари. Разбира се, тръгваме си, успокои я Беате. Двете жени се отправиха към вратата, но гласът на Хари ги спря. Почакайте малко. Те се обърнаха.
Хари стоеше надвесен над трупа. Забелязахте ли, че по ръцете му има следи от обождания с спринцовка? Проверявали ли сте кръвта му за наркотици? Съдебната лекарка въздъхна. Донесоха го сутринта. Успяхме само да го приберем в хладилника. И кога ще направите изследванията? Важно ли е? Попита тя и продължи, защото забеляза колебанието на Хари. Моля ви да ми отговорите откровено. Решим ли да се заемем с този случай, останалите експертизи, за които непрекъснато ни опявате, ще се забавят още повече. Точно преди Коледа настана пъленът. Права сте. Е, инжектирал си е нещо, но вече е мъртъв. Няма значение. Свалихте ли му часовника? Какъв часовник? На запис от камерата на банкомат от преди няколко дни се вижда Сейкулск 50 на ръката му. На ръката му нямаше часовник. Сигурно го е изгубил, Хари погледна китката си. Навън Беате каза, че ще ходи в интензивното отделение да види как е халвършен. Добре. Аз ще си взема такси. Можем ли категорично да установим самоличността му? В смисъл? Трябва да сме сигурни, че трупът в моргата е на Станкич. Разбира се, нали такава е стандартната процедура. Трупът е от кръвна група. Пробите съвпадат с кръвта, полепнала по джобовете на халвършен. Това е най-често срещаната кръвна група в Норвегия, Беате. Да, но ще проверим и ДНК профила. Съмнение ли имаш? Предпочитам да направим всичко, както си му е редът, свираме не Хари. Кога ще излязат резултатите? Най-рано в сряда. Как ти звучи? Цели три дни? Звучи ми зле. Хари. Той вдигна отбранително ръце. Добре де, добре. Тръгвам. И да поспиш, чуваш ли? Ти май се нуждаеш от сън повече от мен. Хари сложи ръка върху рамото й. Усети колко се бе стопила през последните дни. Той е мъжко момче, Беате. И му се живее. Не го забравяй, нали? Тя прехапа долната си устна, сякаш се опитваше да отговори. Но в крайна сметка само се усмихна леко и кимна. В таксито Хари извади мобилния си телефон и набра номера на Халвършен. Както и очакваше, никой не му отговори. После позвани на рецепцията на хотел Интернационал. Поиска да го свържат с Фред от бара. Молбата му бе посрещната с леко недоумение. Кой Фред? От кой бар? Дъдър бар Звезда. Звезда Дъдър бар Анго. От другия бар. Б. П. Р. Обажда се полицаят, представи се Хари, когато чу гласа на бармана. Вчера дойдох при теб да питам за малкия спасител. Да. Трябва да говоря с нея. Съобщиха и лошата вест. С Богом! Хари остана замислен с притихналия телефон в ръка. После го прибра във вътрешния си джоб и през прозореца на таксито се загледа в безлюдните улици. В момента майката на Станкич сигурно пали свещ в катедралата. Ресторант Скриодер, оповести шофьорът и спря. Вътре Хари се настани на обичайното си място. Поръча си бира. Преполовия. Така нареченият ресторант всъщност представляваше съвсем непретенциозна овехтяла кръчма, но в атмосферата й се долавяше достоинство и гордост или благодарение на клиентелата, или на персонала, или на хубавите картини, които никак не се връзваха с опушените стени. А вероятно заведението дължеше завидната си аура на стоицизма си, помогнал му да оцелее години наред, докато много съседни барове промениха неколкократно табелите и собствениците си. Наближаваше да затварят и заведението почти се изпразни. Освен това беше неделя. Изненадващо вътре влезе нов посетител, огледа помещението, докато разкопчаваше пълтото над туиденото си сако и се насочи право към масата на Хари. Добър вечер, приятелю, поздрави Столе Ауне. Май тук е редовният ти ъгъл. Това не се нарича ъгъл, възрази Хари с ясна дикция. По-скоро е кът. Ауне се усмихна с неприкрито задоволство. Обичаше да води такива спорове с Хари. Сервитьорката го изгледа мнително, защото си поръча само чаша чай. По твоята логика значи човек стои наказан не в позорния ъгъл, а в позорния кът, така ли? Попита Ауне и поправи червената си папионка на черни точици. Хари се усмихна. Какво се опитвате да ми намекнете, господин психолог? Щом си ме повикал, имаш нужда от мнението ми. И колко вземаш на час, за да кажеш на пациентите си, че изпитват срам? Внимавай, Хари. Алкохолът те прави не само заядлив, а и много досаден. Не съм дошъл с намерението да ти отнемам самоуважението, топките или бирата. Проблемът ти в момента обаче е,
че и трите неща се намират в тази чаша. Винаги си прав, Хари вдигна халбата. Точно за това трябва да изпия бирата възможно най-бързо. А он не стана. Ако искаш да поговорим за влечението ти към алкохола, ще ти запиша час в кабинета ми. Тази консултация приключи. Чаят е за твоя сметка. Почакай, спря го Хари. Погледни това. Обърна се и остави недопитата халба върху масата. Ето с този магически трик слагам край на пиенето. Поръчвам си халба бира и я пия в продължение на час. По една глътка на всяка втора минута. Като приспивателно. После се прибирам и от следващия ден към чист. Исках да поговорим за нападението срещу Халвършен. След кратко колебание он е седна. Ужасяващо събитие. Осведомиха ме за подробностите. И каква картина се оформя пред очите ти? Фрагментарна, Хари. Виждам само проблясъци, нищо повече. А он е кимна учтиво на сервитьорката, която му поднесе чая. Както обаче сигурно си се уверил, умея да съзирам доста повече неща от некадърниците в бранша ми. За сега виждам ясно сходство между това покушение и убийството на Рагнхилд Гилстрюп. Да чуем. Дълбоко стаен, неистов гняв се разразява с страшна сила. Насилие, обусловено от неосъществени сексуални желания. Както знаеш, пристъпите на ярост са типични за емоционално нестабилните личности с резки промени в настроенията. Да, но този човек явно умее да контролира агресивните си пориви. Иначе щяхме да открием повече следи на место престъпленията. Добра логика. Може да става дума за подтикван от гнева си насилник или извършител на насилие, както лелките в бранша настояват да наричаме такива хора, който в ежедневието си изглежда напълно уравновесен, почти кротък. В американски психологически журнал наскоро публикуваха статия за лица, които изпитват така наречената задрямала ярост. Аз им казвам доктор Джекил и мистер Хайд звезда. А когато мистер Хайд се пробуди? Звезда. Странният случай на доктор Джекил и мистер Хайд е роман от шотландския писател Робърт Луис Стивенсън, разказващ за лондонски адвокат, който страда от раздвоение на личността. Доктор Джекил и мистер Хайд са добрата и лошата страна на една и съща личност. Б. П. Р. А он е размаха левия си показалец, докато отпиваше от чая. Настава едновременно страшният съд и апокалипсисът. Щом гневът се отприщи по някаква причина, такива хора не са в състояние да го контролират. Не ми звучи като ценно качество за професионален убиец. Определено не е. Какво намекваш? При убийството на Рагнхилд Гилстрюп и при нападението срещу Халвършен Станкич изневерява на стила си. Там действа съвсем различно от килъра, за когото от Европол ни изпратиха информация. Разгневен и нестабилен наемен убиец. Е, сигурно има лабилни самолетни пилоти и лабилни началници на атомни електроцентрали. Не всички хора работят онова, което най-им приляга. На здраве по този случай. Всъщност нямах предвид теб. Старши инспекторе, прави ми впечатление, че напоследък проявявате склонност към нарцисизъм. Хари се усмихна. Ще споделиш ли с мен защо се срамуваш? Попита Ауне. Смяташ ли, че си виновен за случилото се с Халвършен? Отчасти да, Хари си прочисти гърлото. Все пак аз му възложих да охранява Юнгарусен. Мое задължение беше да го науча, че когато пазиш някого, трябва да носиш оръжието непрекъснато в себе си. Значи всичко е по твоя вина, кимна Ауне. Нищо необичайно. Хари извърна глава и огледа заведението. Светлините започнаха да премигват. Малцината клиенти пресушиха послушно чашите си и се загърнаха в шаловете и шапките си. Хари сложи банкнота от 100 крони върху масата и избута с ритник сака под стола си. Ще говорим следващия път, столе. Не съм се прибирал у дома след пътуването до Загреб. Трябва да поспя. На излизане Хари вървеше след Ауне и въпреки това успя да устои на изкушението да се обърне за последно към недопитата халба върху масата. При вида на счупеното стъкло на вратата на апартамента си, случваше се за втори път тази година, изруга на глас. Забеляза, че крадецът го е залепил, за да не събуди бдителността на съседите му. Не беше взел нито стереоредбата, нито телевизора. Напълно разбираемо, техниката в дома на Хари далеч не беше последен модел. В апартамента нямаше други продаваеми ценности. Неканеният гост бе преместил купчината книжа върху масичката. Хари влезе в банята. Явно бе ровил в аптечката. Без съмнение наркоман.
Малко се изненада, когато видя мръсна чиния върху кухненския плот и празна консервна кутия от яхния в кошчето за отпадъци. Нима крадецът се е утешил с скромна почерпка, след като е проникнал в неподходящ за целите си апартамент. Хари си легна. Усещаше първите признаци на болка. Надяваше се да заспи, докато лекарството още действа в организма му. От процепа между завесите лунната светлина хвърляше бяла лента върху пода до леглото. Хари не си намираше място в очакване на призраците. Въпрос на време беше да го споходят, вече чуваше предупредителното им шумолене. И макар да знаеше, че това са симптоми на алкохолен делириум, не го напускаше усещането, че от чершафите му се носи миризма на кръв и смърт. 27 глава. Понеделник, 21 декември. Последователят. Някой бе окачил коледен венец пред съвещателната зала в главното управление. Зад затворената врата съвещанието на разследващия екип вървеше към своя край. Хари, в тесен тъмен костюм, плувнал в пот, стоеше пред събралия се колектив. Тъй като извършителят, Станкич, и инициаторът на убийството, Роберт Карлсен, са мъртви, след тази среща смятайте екипа за разформирован, обяви той. Това означава, че повечето от тук присъстващите могат спокойно да се отдадат на приготовления за празника. Аз обаче ще искам от Хаген разрешение да продължа работата по случая с някой от вас. Въпроси, преди да закрием заседанието? Заповядай, Турил. Каза, че човекът на Станкич в Загреб е потвърдил съмненията ни и наистина Роберт Карлсен е поръчал убийството на Юн. Кой разговаря с съучастника и как? Не мога да се впускам в подробности, отвърна Хари, подмина равнодушно красноречивия поглед на Беата и усети как подтарукна по гърба му. Не заради костюма или въпроса, а защото от вчера не беше близвал алкохол. Добре. Следващата ни задача е да разберем кой е бил съучастникът на Роберт Карлсен. Ще се свържа с късметлиите, които ще се заемат с разследването. По-късно днес Хаген ще даде пресконференция и ще се погрижи да информира обществеността. А сега бегом към неразрешените случаи. Хари поткани колегите си с енергичен жест. Ей, чакайте малко. Подвикна Скаре, докато останалите ставаха от столовете. Няма ли да го полеем? Шумът от скърцане на столове утихна моментално. Всички погледи се насочиха към Хари. И какво по-точно искаш да полеем, Скаре? Смъртта на трима души? Или факта, че поръчителят още се разхожда на свобода, докато един от нашите лежи в кома? Хари прикова очи в присъстващите, без да се опитва да съкрати неловкото мълчание. Когато стаята се изпразни, Скаре отиде при старши инспектора, който тъкмо подреждаше в папка записките си, направени в 6 сутринта. Извинявай. Предложението ми беше неуместно. Не се притеснявай. Просто не съобрази каква е ситуацията. Не те виждам всеки ден в костюм, изкашля се Скаре. Погребението на Роберт Карлсен ще се състои в 12, съобщи Хари, без да го поглежда. Искам да огледам присъстващите. Ясно, Скаре се олюля на пети. Хари престана да прелиства книжата. Нещо друго, Скаре. Ами, да. Понеже повечето от отдела са семейни, а Коледа е семейен празник, а аз не съм женен, мислех си. Да. Искам да се пиша доброволец. Доброволец. Така де, имам желание да продължа работата по случая. Ако сметнеш, че притежавам нужните качества, разбира се, побърза да добави Скаре. Хари го измери с поглед. Не съм ти любимец, знам. Това няма значение. Вече взех решение кого да включа в новия екип. Не съм се ръководил от личните си симпатии, а от преценката си кои са най-способните следователи. Така и трябва. Весела Коледа, Скаре тръгна към вратата. Затова, Хари прибра записките в папката, искам да провериш банковата сметка на Роберт Карлсен. Разгледай какви суми е внасил и теглил през последното полугодие. Интересуват ме всички необичайни неща, които забележиш. Скаре спря и се обърна, напълно изумен. Ще проверим и сметките на Алберт и Макс Гилстрюп. Разбрали какво искам от теб, Скаре? Полицаят кимна веднага. Обади се в Теленор и ги накарай да проверят дали Роберт и Гилстрюп са разговаряли по телефона през указания период. А понеже по всичко личи, че Станкич е откраднал мобилния на Халвършен, трябва да разберем и дали Станкич го е използвал, за да се свърже с някого. За разрешение за достъп до банковите сметки се обърни към полицейския юрист. Няма нужда.
Според най-новите инструкции имаме право на свободен достъп. Кимна сериозно Хари. Радвам се, че човек от отбора ни е прочел инструкциите. Излезе. Роберт Карлсен нямаше офицерско звание, но понеже загина на пост, решиха да го погребат в парцела за офицери в западното гробище. След траурната церемония бе насрочено възпоминателно събиране в щаба на армията на спасението. Хари влезе в параклиса. Юн седеше най-отпред до тея. Явно родителите им не присъстваха. Погледите на полицая и опечеления брат се срещнаха. Юн кимна с сериозно изражение, но и с благодарност. Иначе параклисът беше препълнен. Повечето дошли да почетат Роберт Карлсен носеха униформата на армията. Сред тях Хари забеляза Рикард Нилсен и Давид Екхоф. До коменданта седеше Гюнар Хаген. Присъстваха и жадни за сензации представители на журналистическата гилдия. Рогер Йендем Тутакси се присламчи до Хари и го попита защо премиерът още го няма въпреки официалното потвърждение, че ще дойде. Обърни се към администрацията на премиера, отвърна Хари. Знаеше каква е причината за отсъствието на министър-председателя. Сутринта служител от високите етажи на полицията го осведоми дискретно, че има голяма вероятност Роберт Карлсен да е замесен в случая с поръчковото убийство. А от кабинета на премиера информираха, че е възпрепятствен да уважи церемонията, защото спешно възникнали много важни срещи. На комендант Давид Екхоф също се обадиха от полицията и в щаб-квартирата настана голяма паника, за която допринесе и заболяването на един от основните организатори на погребението, дъщеря му Мартине. Сутринта тя му звънна да обясни защо няма да дойде на работа. Всеки човек е невинен до неопровержимото доказване на противното, заяви непоколебимо комендантът пред сътрудниците на армията. Освен това е твърде късно да променяме плана. Ще се придържаме към него. Премиерът ме увери лично, че ще уважи коледния ни концерт утре вечер. А иначе? Продължаваше да разпитва Йендем. Докъде стигнахте с разследването на убийствата? Получили сте официалното съобщение до всички медии, предполагам. За въпроси по случая се обръща и към Гюнар Хаген или към пресата шето на полицията. Мълчат като риби. Явно добре си вършат работата. Хайде де, хуле, надушвам, че става нещо. Има ли връзка между прободения полицай на улица Гьотеборг и наемния убиец, на когото с нощи теглихте куршума? Хари поклати глава. Жестът му можеше да се тълкува или като не, или като без коментар. Органът спря да свири, а множеството притихна. Напред излезе девойката с дебютния албум и поднесе на опечелените интерпретацията си на известен псалм. Пееше с прекалена емоционалност и плачливи нотки в гласа. Завърши изпълнението си с музикална рулада, за която би и завидяла дори Марая Кери. За миг на Хари му се стори, че ако не изпие незабавно нещо спиртно, няма да издържи. За щастие девойката най-сетне затвори уста и сведе тъжно глава пред дъжда от светкавици. Менеджерът ти се усмихваше доволно. Явно не го бяха предупредили за последните новини от разследването на случая. Пред събралите се Екхоф изнесе реч за мъжеството и саможертвата. Колкото и да се опитваше, Хари не се умяваше да се съсредоточи. Гледаше ковчега и мислеше за Халвуршен. И за майката на Станкич. А затвореше ли очи, се пренасяше при Мартине. След ритуала шестима офицери изнесоха ковчега. Юн и Рикард вървяха най-отпред. Юн се подхлъзна на леда, докато минаваха по чакълестата пътека. Хари си тръгна. Опечелените останаха около гроба. Мина по безлюдната част от гробището към парка Фрогнер. Неочаквано чу хрущене на сняг зад гърба си. Първо си помисли, че го преследва някой журналист, но когато чу забързаното гневно дишане, се обърна рязко. Беше Рикард. Той също спря. «Къде е тя?» Попита той с хриптящ, задъхан глас. «Коя?» «Мартине. Разбрах, че днес е болна. Може да е болна, но не си е у дома», гръдният кош на Рикард се повдигаше бурно. С нощи също не се беше прибрала. «Откъде знаеш?» «Само не дай да». От устата му се изтръгна болезнен вик и лицето му се сгърчи в мъченическа гримаса, неспособен да контролира мускулите си. После обаче си поедах извърхово усилие на волята се окопити. «Не ми ги пробутвай на мен тия». Процеди той. «Знам те какво си направил. Измамил си я. Омърсил си я. А сега тя е в апартамента ти, нали? Няма да ти позволя да». Рикард пристъпи напред. Хари инстинктивно извади ръце от джобовете на пълтото си.
Чуй ме внимателно. Нямам представа къде се намира Мартине. Лъжеш. Рикард свие им руци. Хари съобрази колко е важно възможно най-бързо да укроти страстите и заложи наследното. Рикард, съветвам те да обмислиш няколко факта. Не съм от най-пъргавите, но тежа 95 кг. Пробивал съм с тяло дъбова врата. А параграф 127 от наказателния кодекс предвижда минимално наказание от 6 месеца лишаване от свобода за нападение на обществен служител. Рискуваш да се озовеш в болница и в затвор. Рикард го изгледа разярен. Ще се видим пак, Хари Хуле, закани се той, обърна се и затича между гробовете към църквата. Звезда, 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 Имтиаз Рахим изпадна в ужасно настроение. Ядоса го разправията с брат му. Скараха се дали да сложат коледна украса в магазина. Не стига дето продаваме коледни календари, свинско месо и всякакви християнски стоки, ами и да продължаваме да гневим Аллах с още традиции на неверниците, обоснова се Имтиаз. Какво щяха да си помислят пакистанските им клиенти? Според брат му обаче било редно да се съобразяват и с другите, които пазаруват в бакалията им. Например, с живущите в отсрещната сграда на улица Гьотеборг. Малко християнски облик на магазинчето преди празника щял да увеличи продажбите. В разгорещение им спор се наложи Имтиаз, но победата изобщо не го зарадва. Затова посрещна отварянето на вратата с дълбока въздишка. Влезе висок широкоплещест мъж и веднага застана пред касата. Хари Хуле от полицията, представи се той. В миг на безумна паника на Имтиаз му хрумна, че в Норвегия вероятно има закон, задължаващ всички собственици на магазини да ги украсят за Коледа. Преди няколко дни пред бакалията ви забелязах просяк. Един тип с рижава коса и ето такъв мустак, Хари показа нагледно. Да, познавам го. Носи ни празни бутилки. Знаете ли как се казва? Молецът. Или шишеловът. Какво? Имтиаз се разсмя от сърце. Лошото му настроение се изпари. Понеже моли за пари и лови шишета. Аха, кимна Хари. Племенникът ми ме научи на тази шега, обясни Имтиаз. Оригинална е. И така. Нямам представа как се казва. Знам обаче къде може да го намерите. Както обикновено, Еспен Каспершен седеше в Дайхманската библиотека на улица Хенри Кипсен едно с купчи на книги пред себе си. Изведнъж забеляза, че някой се е надвесил над него и вдигна глава. Хуле от полицията, представи се непознатият и седна на стола срещу Еспен. Една девойка хвърли крадешком поглед към тях. Новоназначените в читалнята често искаха да проверят багажа му на тръгване. Два пъти се случи да го помолят да напусне залата, защото вонята, разнасяща се от него, пречела на хората да се съсредоточат върху работата си. До сега не го бе заговарял полицай. В библиотеката, де. Иначе на улицата, докато просеше, се случваше непрекъснато. Какво четеш? Поинтересува се Хари. Каспершен свира мене. Веднага прецени, че само ще си загуби времето, ако се заеме да обяснява на полицая какъв проект е започнал. Сьорен Киркегор. Полицаят се помъчи да прочете авторите на другите томове. Шопенхауер. Ницше. Да не би да си философ? Искам да намеря правилния път, подсмръкна Еспен Каспершен. А за целта е нужно да разсъждавам над въпроса какво означава да си човек. Това не е ли основното занимание на философите? Еспен Каспершен го огледа. Може и да го бе подценил. Говорих с собственика на бакалията на улица Гьотеборг, обясни полицаят. Той ми каза, че всеки ден идваш тук. А когато не четеш в библиотеката, просиш на улицата. Да, избрах си такъв житейски път. Полицаят извади бележник. Еспен Каспершен му продиктува името, фамилията си и адреса си, живеел при пралеля си. Професия. Монах. Еспен забеляза не без задоволство, че полицаят записа отговора му, без да реагира. Кажи ми, Еспен, защо просиш? Не си наркоман, нали? Мой дълг е да бъде огледало на хората, в което те да се оглеждат и да виждат кое е голямо и кое – малко. И кое е голямо? Еспен въздъхна отекчено, сякаш му е омръзнало да обяснява нещо толкова очевидно. Милосърдието. Желанието да помогнеш на ближния си и да споделиш с него и малкото, което имаш. Това е основното послание в Библията. В Светото писание има твърде оскъдни пасажи за сексуалните контакти преди брака, за аборта, за хомосексуализма и за правата на жените да говорят пред публика.
но за фарисеите, разбира се, е много по-лесно да разпространяват надлъж и нашир второстепенните повели в Библията, отколкото да утвърждават с думи и дела най-настойчивия призив в нея – «Дай половината от своето на бедния». Всеки ден измират хиляди хора, без да са чули Божието Слово, защото мнозина християни стискат алчно земните си блага. Давам им възможност да размислят. Полицаят кимна. Откъде знаеш, че не вземам наркотици? Изненада се Еспен Каспершен. Преди няколко дни те видях на Гьотеборг. Минах покрай теб заедно с млад мъж, а той ти подхвърли монета. Ти обаче го замери ядосано с нея. Това не е постъпка на наркоман. Те вземат и най-дребните петачета. Спомням си. Преди два дни в един бар в Загреб ми се случи същото и ме хвърли в размисъл. По-точно ми даде храна за размисъл, защото тогава предпочетох да не се задълбочавам. Сега обаче държа да разбера защо хвърли монетата по младия мъж. Имаше причина. И аз така предположих, Хари остави върху масата прозрачен плик. Тук ли се крие причината? 28 глава. Понеделник, 21 декември. Целувката. Свикаха пресконференция в залата за инструктаж на четвъртия етаж. Зад катедрата застанаха Гюнар Хаген и началникът на криминалната полиция. Гласовете им отекваха в голямото помещение. Предупредиха Хари да присъства в случай, че Хаген иска да се посъветва с него относно подробности от разследването. Въпросите на журналистите обаче засягаха предимно драматичната престрелка в депото за контейнери, а отговорите на Хаген се движеха в рамките на без коментар, не мога да ви дам повече подробности и нека оставим комисията за разглеждане на престъпления по служба да прецени. На въпроса дали полицията разполага с сведения за евентуален съучастник на убийца Хаген отговори. До момента, не, но продължаваме усилено работа по случая. След края на пресконференцията Хаген повика Хари при себе си. Докато залата се изпразваше, началникът застана на ръба на подиума така, че да си осигури ръстово превъзходство над високия старши инспектор. Изрично наредих на всички служители с чин като твоя да носят служебното си оръжие. Дадох ти разрешително. Къде ти е пистолетът? Бях зает с разследването и оставих оръжието на заден план. Време е да размислиш кое трябва да мине на преден план. Заповедта му отекна в залата за инструктаж. Хари кимна. Това ли е всичко, шефе? Хари се върна в кабинета си. Празният стол на Халвуршен не спираше да привлича вниманието му. Обади се в паспортната служба на първия етаж и поиска информация за всички паспорти, издадени на семейство Карлсен. Носов женски глас го попита дали това е някаква шега. Хари продиктува ЕГН-ТО на Роберти с помощта на регистъра на населението и на посредствено бързия си компютър служителката успя да ограничи търсенето до имената Роберт, Юн, Йосеф и Дорте. Паспортите на родителите Йосеф и Дорте са подновени преди 4 години. На Юн не сме издавали паспорт. Да видим. Днес компютърът се бави. А, ето. Паспортът на Роберт Карлсен е издаден преди 10 години и валидността му изтича съвсем скоро. Предупредете го да. Той е мъртъв. Хари набра вътрешния номер на Скара и го извика незабавно да се яви в кабинета му. Нищо, въздъхна Скара и седна върху бюрото, а не на стола на Халвуршен. Направи го или случайно, или в прилив на необичайна за него тактичност. Провериха аварите на Гилстръп. Не открих никакви парични преводи към Роберт Карлсен или към сметки в Швейцария. Натъкнах се само на едно смущаващо теглене в брой на 5 милиона крони в щатски долари от сметка на компанията. Обадих се на Алберт Гилстръп и той без никакви заобикалки ми обясни, че с тези пари изплащали коледни премии на служителите от бреговата охрана в Буенос Айрес, Манила и Бомбай, където Матс ходил през декември всяка година. Опитни бизнесмени, дума да не става. А сметката на Роберт? Постъпление от заплатата и малки изтеглени суми. А проверили разпечатките от телефона на Гилстръп? Не е звънил нито веднъж на Роберт Карлсен. Докато гледахме изходящите повиквания на семейство Гилстръп обаче, се натъкнахме на нещо интересно. Познай кой е засипвал Юн Карлсен с обаждания, включително и посред нощ. Рагнхил Гилстръп. По лицето на Скаре се изписа разочарование. Нещо друго. Осведоми се Хари. Няма. А, сетих се. В разпечатката открихме познат номер. Мадс Гилстръп е звънял на Халвуршен в деня на нападението срещу него. Халвуршен не е отговорил на обаждането. Добре.
А сега искам да провериш още една сметка. Чия? На Давид Екхоф. На коменданта. Какво по-специално да търся? Не знам. Просто я прегледай. Скара излезе. Хари набра номера на Института по съдебна медицина. Жената на телефона веднага и без никакви уговорки му обеща да изпрати по факса снимка на трупа на Христо Станкич до номера на хотел Интернационал в Загреб. Хари обясни, че целта е близките да идентифицират починалия, благодари на жената, затвори и се свърза с хотела. Сега възниква и въпросът какво да правим с трупа, каза той на Фред. Хърватските власти не разполагат с данни за гражданин на име Христо Станкич и съвсем логично не са подали искане за предаване на тленните му останки. Само след 10 секунди чу безупречния и английски. Предлагам ви сделка, обяви Хари. Звезда. Клаус Туршилдсен от централата на Теленор, отговаряща за региона на Осло, имаше една единствена цел в живота си – да го оставят на мира. Благодарение на наднорменото му тегло, усиленото потоотдаляне и киселата му физиономия, желанието му в общи линии беше напълно осъществимо. Когато не можеше да избегне контакта с хора, Клаус се стараеше да поддържа максимална дистанция. Затова прекарваше по-голямата част от деня си в отделна стая с множество загрели апарати и разхлаждащи вентилатори. Макар малцина да знаеха с какво точно се занимава, за повечето му колеги не беше тайна, че работата му е жизнено важна за компанията. Потребността от дистанция вероятно бе отключила склонността му към ексхибиционизъм. Практикуваше го от няколко години и така понякога успяваше да изпита удоволствие с партньор, намиращ се на разстояние от 5 до 50 метра. Но онова, от което Клаус Туршилдсен се нуждаеше най-много, беше спокойствие. Тази седмица прекалиха с молбите за съдействие. Първо се обади някой си халвуршен и поиска от Клаус да следи обажданията до хотел в Загреб. После с Клаус се свърза полицай на име Скаре с молба за подробна разпечатка на разговорите между двама души, Дилстрюп и Карлсен. И двамата полицай казаха, че се обаждат от името на Хари Хуле, а Клаус Туршилдсен му беше задължен. По тази причина се наложи да вдигне и на самия Хуле. В Теленор има специална служба, която отговаря на въпросите на полицията, напомни му сърдито Туршилдсен. Според протокола трябва да се свържете с тях, а не с мен. Знам, отсече Хари и изобщо не направи опит да се оправдава. Звъних 4 пъти на жена на име Мартине Екхоф, без да получа отговор. В армията на спасението нямат представа къде е. Дори баща е в пълно неведение. Обикновено точно най-близките научават последни, отбеляза Клаус. Не говореше от личен опит. Човек има възможност да натрупа познания за света и ако ходи на кино. В случая на Клаус Туршилдсен, ако е филмов маньяк. Сигурно си е изключила телефона. Ще можеш ли да го локализираш? За да знам поне дали е в града. Клаус Туршилдсен въздъхна. Престори се на отекчен, но всъщност обожаваше да върши дребни услуги на полицията. Особено ако са свързани с грижливо пазени тайни. Продиктувай ми номера. 15 минути по-късно Клаус се обади на Хари и му съобщи, че сим-картата на Мартине Екхоф не се намира в града. Две станции в западната част на Е6 са засекли сигнали. Той обясни къде се намират станциите и в какъв радиус улавят сигнали. И понеже Хуле побърза да му благодари и затвори, Клаус реши, че му е помогнал много и доволен се върна към програмата на кината. Звезда. И он влезе в апартамента на Роберт. Стените още миришеха на дим, а пред шкафа се търкаляше мръсна тениска. Все едно Роберт просто е излязъл да купи кафе и цигари и ще се прибере всеки момент. Юн остави пред леглото черния сак, получен от Мац, и усили радиатора. Съблече се, пъхна се под душа и стоя под силната струя, докато кожата му почервеня и подпухна. После се подсуши, излезе от банята, седна гол на леглото и прикова поглед в сака. Не смееше да го отвори, защото знаеше какво ще намери под гладкия непромокаем плат. Гибел. Смърт. Сякаш още сега усещаше миризмата на разложение. Затвори очи. Имаше нужда да поразмисли. Мобилният му телефон звънна. Сигурно тя се пита какво става с него. Не му се говореше с нея. Телефонът обаче продължаваше да звъни, настойчиво и неумолимо като китайско симулирано давене. Накрая Юн посегна към телефона и просъска с разтреперен от ярост глас. Какво има? Не получи отговор. Погледна екрана. Не пишеше от кой номер му звънят. Определено не беше тя. Разговаряте с Юн Карлсен, представи се предпазливо той.
Пак нищо. Ало, кой е на телефона? Ало, чувам те, кой? По гърба му полазиха ледени тръпки. Обзе го паника. Хелло, who is this? Is that you? Първо римско need to speak with you. Хелло, звезда, звезда, хелло, who is this? Is that you? Първо римско need to speak with you. Хелло, Анго. Ало, кой е на телефона? Ти ли си? Трябва да говоря с теб. Ало, б, п, р. Чу се леко штракване. Мълчаливият събеседник сложи край на връзката. Ама че нелепа история, помисли си Юн. Сигурно някой е сбъркал номера. Преглътна. Станкич бе мъртъв. Роберт бе мъртъв. Рагнхил също. Всички измряха. Само полицаят още беше жив. И самият той. Вторачи се в съка. Стана му студено и се завис одеялото. Звезда, звезда, звезда. Харис Виоте 6 по тесния път сред заснежените полета. Погледна небето, осеяно с звезди. Изпитваше тревожно усещане, че всеки миг ще се случи нещо. На хоризонта зърна падаща звезда. Дали да сметне за предзнаменование гибелта на планета пред очите си? На първия етаж на къщата в Йостгор светеше. Хари спря до тротуара и забеляза електрическия автомобил. Предчувствието за наближаващо събитие се засили. Застана на вратата и долепи ухо до нея. Отвътре се чуваха тихи гласове. Почука. Три пъти, един след друг. Шепотът замлъкна, после се чуха стъпки и нежният ти глас. Кой е? Хари. Хари Хуле. Направи последното уточнение, за да не събуди подозрение у предполагаем гост на Мартине, че двамата с дъщерята на коменданта са се сближили. Отвътре се чу как тя се мъчи да отключи. Вратата се отвори. Колко очарователна е, помисли си той още щом я видя. Мартине беше облечена в мека бяла памучна риза. Очите й сияеха. Радвам се да те видя, засмя се тя. Виждам, усмихна се Хари. Аз също. Тя се хвърли на врата му. Хари усети колко силно бие сърцето й. Как ме откри? Прошепна тя в ухото му. Благодарение на модерните технологии. Топлината на тялото й, блесналите й очи, въодушевлението, с което го посрещна, всичко това вдъхна на Хари усещане за неземно щастие, за прекрасен сън. Изобщо не искаше да се събужда, но се налагаше. Гости ли имаш? Попита той. Гости? Не. Стори ми се, че чух гласове. Бях включила радиото, обясни тя и го пусна. Когато чух, че на вратата се чука, го спрях. Малко се изплаших. А си бил ти. Потупа го по ръката. Хари Хуле. Всички се питат къде си, Мартине. По-добре. Повечето ти близки се тревожат. Ами. Най-притеснен е Рикард. О, забрави за Рикард, Мартине го хвана за ръката и го поведе към кухнята. Извади синя чаша от долапа. На Хари не му обягна фактът, че в мивката има две чинии и две чаши. Не ми изглеждаш болна, отбеляза той. Исках просто да си почина един ден след всичко, което се случи. Наля му кафе и му подаде чашата. Без захар и мляко, нали? Хари кимна. Вътре беше много топло и той си съблече якето и пуловера. После седна на масата. Утре обаче ще се състои коледният концерт и трябва да се връщам, въздъхна тя. Ще дойдеш ли? Нали ми обеща билет? Ще дойдеш, нали? Кажи да. Мартине прехапа долната си устна. Издействах два билета в почетната ложа, три реда зад премиера, но се наложи да ги дам на друг. Не се тревожи. И без друго щеше да си седиш сам, защото ще бъда зад сцената да помагам. Няма значение. Има. Засмя се тя. Настоявам да дойдеш. Малката й ръка посегна към голямата му длан, стисна я и я погали. Беше толкова тихо, че Хари чуваше как кръвта бучи като водопад в ушите му. Докато пътувах насам, видях падаща звезда, сподели Хари. Не е ли странно суеверието, че ако станеш свидетел на залеза на една планета, ще ти се случи нещо хубаво? Мартине кимна мълчаливо. После стана и без да пуска ръката му, заобиколи масата и седна в скута му с лице към него. Обгърна тила му с ръка. Мартине. Подхвана той. Ше-ше-те, тя долепи показалец до устните му. Без да отмества пръста си, се наведе и нежно го целуна. Хари затвори очи и затаидах в очакване. Усещаше тежките и сладостни удари на сърцето си, но не помръдваше. Чакаше сърцето и да забие в ритъм с неговото. Мислеше за едно единствено нещо, трябва да чака.
Усети как устните й се разтвориха и езикът му инстинктивно се подаде между зъбите, за да поеме нейния. Пръстът ти, все още долепен до устните му, пареше върху тях с възбуждащия вкус на сапун и кафе. Ръката изтисна по-здраво тила му. Тя натисна пръста си с език, той се раздвои като змийски и докосна неговия език. Все едно Марти не го целуна с две полуцеловки. Неочаквано тя го пусна. Не отваряй очи, прошепна в ухото му тя. Хари отпусна назад глава и едва устоя на изкушението да сложи ръце върху бедрата й. Секундите минаваха една след друга. По ръката му се плъзна мекият памучен плат, ризата й се смъкна върху пода. Отвори ги, прошепна тя. Хари я послуша. Не можеше да отлепи очи от нея. Лицето й излъчваше тревожно очакване. Много си красива, отрони той с задавен и леко смутен глас. Забеляза, че Мартин е преглътна, сякаш в гърлото й заседна буца. После устните й се разтеглиха в победоносна усмивка. Вдигни си ръцете, нареди тя. Хвана тениската му и я съблече през главата. А ти си грозен, промълви тя. Грозен и едновременно неустоим. Опияняваща болка прониза Хари, когато тя захапа зърното на гръдта му. Едната й ръка се плъзна по гърба му и се насочи към члена му. Забързаният й дъх пареше по врата му, а другата й ръка посегна към колана му. Той я прегърна през кръста. Изведнъж усети как мускулите й леко потръпнаха и се стегнаха, макар тя да се мъчеше да прикрие колко е напрегната. Марти не се страхуваше. Почакай, прошепна Хари. Ръката й замръзна на място. Хари се наведе към ухото й. Наистина ли искаш да го направим? Знаеш ли в какво се забъркваш? Все още усещаше влажния и пресеклив дъх по кожата си. Не, а ти? Простена тя. И аз не знам. Може би не бива да. Тя стана. В погледа й се четеше обида и отчаяние. Но аз усещам, че и ти. Безспорно, успокои я Хари и я погали по косата. Ти ме привличаш още от първата ни среща. Наистина ли? Хвана ръката му и я долепи до пламналата си буза. Е, от втората, усмихна се Хари. Нима. Добре де, от третата. Нужно е време, за да оцениш хубавата музика. Аз хубава музика ли съм? Излъгахте, харесахте още от пръв поглед. Обаче не се заблуждавай. Не се давам лесно. Мартине се усмихна и избухна в смях. Хари също. Тя се наведе напред и опря чело о гърдите му. Смехът й премина в хълцане, докато го удряше леко по рамото. Едва когато усети как топлите й сълзи капят върху корема му, Хари разбра, че Марти не плаче. Звезда, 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 Юн се събуди. Вероятно заради студа, предположи той. Не намери друго обяснение. Апартаментът на Робърт тънеше в мрак. Мозъкът му обаче върна лентата назад и той осъзна, че последните му спомени не са били сън. Наистина чу как някой отключва вратата и я отваря. Долови дишане в стаята. С усещането за непрекъснато повтарящ се кошмар се обърна. Над леглото му се бе надвесила човешка фигура. Юн си пое панически дъх. Неистовият страх го захапа, зъбите му се впиха в плътта и засегнаха нервите на костната обвивка, защото Юн не се съмняваше, че човекът иска го убие. Стилга сам, прошепна силуетът. И малкото думи, които Юн бе научил на сърбо-хърватски от вуковарските бежанци, се оказа достатъчно, за да сглоби смисъла на казаното. Дойдох. Звезда, звезда, звезда. Винаги ли си бил самотник, Хари? Май да. И каква е причината? Хари вдигна рамене. Никога не съм бил особено общителен. Това ли е обяснението? Хари издуха облаче дим към тавана и усети как Мартин е помириса пуловера и врата му. Лежаха в спалнята, той, отвит, тя, завита. Бярне Мьолер, бившият ми началник, казва, че такива като мен непрекъснато избират пътя на най-силното съпротивление. Според него било заложено в прокълнатата ни природа. Затова в крайна сметка всички ни изоставяли. Не знам какво да ти кажа. Нямам нищо против да живея сам. С времето започнах да харесвам образа си на самотник. А ти? Предпочитам ти да ми разказваш за себе си. Защо? Не знам. Приятно ми е да слушам гласа ти. Нима е възможно човек да се наслаждава на самотата си? Хари дръпна жадно от цигарата, задържа дима в дробовете си и си представи колко по-лесно би протичало общуването, ако хората можеха да изпускат дима в фигури, които обясняват всичко, вместо да говорят. Издиша с продължително съскане. За да оцелееш сам, трябва да откриеш какво харесваш в себе си.
Според повечето хора доброволната самота е признак на асоциално поведение и егоизъм. Така обаче си напълно независим и не завличаш и близките си на дъното, ако си тръгнал натам. Мнозина се боят от самотата, но мен тя ме направи свободен, силен и неуязвим. Значи самотата ти даде сила. Да. Или както казва доктор Стокман, най-силен е онзи, който разчита на себе си. Първо ми говориш за Зюскинд, а сега цитираш Ипсен Звезда. Звезда Хенрик Ипсен 1828-1906, норвежки драматург, наричан бащата на съвременната драма. Смята се за най-поставения драматург след Шекспир. Б. П. Р. Хари се усмихна доволно. Баща ми често повтаряше тази мисъл. После въздъхна и додаде, преди да си отиде майка ми. Самотата ме направи неуязвим, каза ти. И сега ли се чувстваш така, или нещо се е променило? Пепел от цигарата падна върху гърдите на Хари, но той не я изтупа. Преди време се запознах с Ракел и с сина Йолек. Привързах се към тях. Те ми отвориха очите за идеята, че в живота ми има място и хора, които държат на мен и ме обичат. Започнах да изпитвам нужда от тях. Хари духна огънчето на цигарата и тя блесна. Още по-лошо, те също се нуждаеха от мен. И си се разделил с свободата си. Да, сбогувах се с нея. Двамата се взираха в мрака. Мартин е потърка носа си о врата му. Обичаш ги, нали? Да, Хари я притегли към себе си. Да, обичам ги. След като Мартин е заспа, той се измъкна внимателно от леглото и я зави грижливо. Погледна часовника й. 2 през нощта. Излезе в коридора, обуси ботушите и отключи външната врата. Навън го посрещна ясна звездна нощ. Тръгна към клозета, оглеждайки следите в снега, като се мъчеше да си спомни кога валя за последно. В клозета нямаше осветление. Хари запали клечка кибрит и се ориентира. Преди клечката да догори, забеляза 2 букви, издълбани в стената под пожълтяла снимка на монакската графиня Грейс. В тъмнината Хари си мислеше, че някой, влязъл по нужда като него в момента, бе изписал еноши с завидно старание простото потвърждение – Р+М. Излезе от клозета. Забеляза как някой се шмугна за дъгъла на плевнята. Хари замръзна. Нататък водеха чифт следи. Поколеба се. Странното предчувствие отново го споходи. Всеки миг щеше да се случи нещо, нещо непредотвратимо. Взе лопатата, оставена до вратата на клозета, и тръгна по следите към плевнята. На ъгъла спря. Хвана здраво оръжието си. Дъхът му отекваше в ушите му. Спря да диша. Всеки момент. Щеше да се случи след секунди. Хари се показа светкавично за дъгъла с вдигната, готова за удар, лопата. Пред него, насред полето, което блестеше коварно и го заслепяваше, лисица се втурна към горичката. Облегна се разтреперен на вратата на плевнята и си поедах. Звезда, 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 някой блъсна вратата. Той се стресна. Нима са го разкрили? Човекът пред вратата не биваше да влиза. Прокле собствената си непредпазливост. Бобо би го подложил на унищожителна критика, задето оголи зашитата си като пълен аматьор. Вратата беше заключена, но все пак той потърси с поглед подходящ предмет, в случай че неканеният гост се вмъкне в жилището. Нож. Ножът за хляб, който Мартин е използва преди малко. Остави го в кухнята. Нов удар по вратата. Нали има и пистолет? Без патрони, но достатъчен, за да изплаши с вида си всеки разумен човек. За жалост се съмняваше, че мъжът пред вратата е с всичкия си. Дойде в автомобил и паркира пред апартамента на Мартине на улица Безгрижие. Нямаше да го види, ако не се бе приближил до прозореца да огледа колите по тротуара. В този миг забеляза неподвижния силует в една от тях. После силуетът се размърда, наведе се напред, за да вижда по-добре и той разбра, че е разкрит. Дръпна се веднага от прозореца, изчака половин час, пусна шторите и изгаси осветлението. Мартине му каза да остави лампите да светят. Отоплението в апартамента се регулирало от термостати, понеже 90% от енергията в електрическите кружки е топлинна, икономията на ток в резултат на изгасено осветление се обезсмисля, защото термостатът веднага регистрира и компенсира понижението на температурата. Елементарна физика, обясни Мартине. Само да беше му обяснила какви посетители да очаква. Що за човек е този мъж? Побъркан ухажор? Ревниво бивше гадже. Със сигурност не е полицай. Отново подхвана отчаяния си вой на ранено животно, от който направо да ти настръхнат косите. Мартине.
Мартине. Последваха думи на норвежки с разтреперен глас. И пак, почти през сълзи. Мартине. Нямаше представа как мъжът е влязъл във входа, но чу как една от съседните врати се отвори. Прозвуча нечий глас. Успя да различи позната дума – полиция. После вратата на съседа отново се затръшна. Мъжът отвън простена отчаяно и почука на вратата. Най-сетне се отказа и заслиза по стълбите. Въздъхна с облегчение. Зад гърба му остана дълъг ден. Сутринта Мартине го закара до гарата и той се качи на влака за града. С пристигането отиде в туристическото бюро и си купи самолетен билет за Копенхаген. Полетът беше на следващата вечер. Служителката зад гишето не реагира, когато и продиктува норвежкото име Халвършен. Плати с банкнотите от портфейла на полицая, благодари и си тръгна. От Копенхаген щеше да се обади в Загреб и да повика Фред да му донесе нов паспорт в датската столица. С малко повече късмет ще се прибере за бъдни вечер. Отби се в три бръснарски салона. Навсякъде го отпращаха с обяснението, че нямат свободни часове заради предпразничната навалица. В четвъртия му посочиха съвсем младо момиче с дъвка в уста, седнало въгъла с унила физиономия. Явно девойката още се учеше на занаят. След няколко неуспешни опита да й обясни каква прическа иска, той й показа снимка. Тя спря да дъвче, погледна го изпод натежалите си от туш мигли и го попита с английския наводеща по музикалния канал MTV. Юшур, ман. Звезда. Звезда Юшур, ман. Анго. Сигурен ли си? Б. Пехре. После взе такси до улица Безгрижие, отключи си с ключовете, които му даде Мартине, и започна да чака. Телефонът звънна няколко пъти. Иначе всичко беше спокойно, докато не му хрумна идиотската идея да се приближи до прозореца в осветената стая. Върна се във всекидневната. Пак удар по вратата. Въздухът затрепери, лампата на тавана се разлюля. Мартине. Чу се как настойчивият обожател се засили и се блъсна във вратата, а тя се разклати в пантите. Извика името й още два пъти. Последваха и два удара. След това мъжът се втурна надолу по стълбите. Влезе в стаята и застана до прозореца да види какво ще прави онзи от тук нататък. Докато отключваше вратата на колата, светлината от уличната лампа падна върху лицето му и той го позна. Същият младеж, дето го закара до приюта. Никлас. Рикард. Нещо такова. Двигателят изръмжа и колата се изгуби в зимния мрак. След час вече спеше и сънуваше познати природни картини. Събуди се чак когато чу тълполенето на стъпки пред вратата и прошумоляването на хвърлени вестници. Звезда, звезда, звезда. Хари се събуди в 8. Отвори очи и помириса вълненото одеяло, покрило половината от лицето му. Миризмата събуди някакъв спомен. Отметна го. Спа непробудно и без да сънува. Намираше се в особено, при повдигнато настроение. Казано направо, чувстваше се щастлив. Отиде в кухнята, направи кафе и си изми лицето, докато си наникаше тихичко Morning Song звезда на Джим Стек. Над невисокия хребет на изток небето аленееше като страните на девица, а до изчезването на последната звезда, съвсем избледняла, оставаха минути. Пред кухненския прозорец се разстилаше нов, тайнствен и неопетнен свят, чието хълмове белееха на хоризонта. Звезда Morning Song Ango. Сутрешна песен. Б. Пехре. Направи сандвичи с сирене, наля кафе и вода за Мартине, нареди всичко върху поднос и се отправи към спалнята. Черната изпластена коса се подаваше едва-едва над одеялото. Мартине дишаше почти беззвучно. Хари сложи подноса върху нощното шкафче, седна на леглото и зачака ароматът на кафе да се разнесе из стаята. Тя задиша неравномерно и премига. Видя го, разтърка лице и се протегна малко смутено, с неестествени движения. Сякаш някой завъртя реостати светлината от очите и постепенно започна да става все по-силна. На устните й се появи усмивка. Добро утро, каза Хари. Добро утро. Закуска. Хехме, усмивката не слизаше от лицето й. Ти няма ли да хапнеш? По-късно. За сега ще се задоволя с една цигара. Извади кутията. Много пушиш. Винаги го правя след срив. Никотинът потиска алкохолния глад. Тя отпи от кафето. Не е ли парадоксално? Кое? Ти, който винаги си се страхувал да изгубиш свободата си, си станал алкохолик. Да, права си. Той отвори прозореца, запали си цигара и легна до нея. От това ли се боиш? Попита тя и се сгуши в него. Че аз ще ти отнема свободата.
За това ли? Не искаш да се любим? Не, Мартине, Хари дръпна от цигарата, намръщи се и огледа кутията неодобрително. Не искам, защото виждам, че се страхуваш. Тя се вцепени. Така ли? Изненада се, Мартине. Да, нормално е. И аз на твое място бих се страхувал. Така и не успях да разбера как жените се осмеляват да делят една постеля и да живеят под един покрив с човек, който ги превъзхожда физически. Угаси цигарата в чиниката върху нощното шкафче. Ние, мъжете, никога не бихме събрали смелостта да го направим. Кое те кара да смяташ, че се страхувам? Усещам го. Поемаш инициативата в свои ръце и искаш ти да определяш правилата. Причината е, че се боиш какво ще се случи, ако предоставиш решенията на мен. Нямам нищо против да бъдеш активната страна, но не желая да правиш нещо, от което се страхуваш. Аз преценявам какво искам и какво не. Извика тя. Дори и да се страхувам. Хари я погледна. Тя обви врата му с ръце и зарови лице в рамото му. Сигурно ме мислиш за побъркана. Нищо подобно, потвърди той. Притисна го в обятията си. Ами ако искам винаги да се страхувам. Прошепна тя. Ако никога не. И млъкна. Хари очакваше продължението. Случи се нещо. Не знам какво. Всъщност знам. Изнасилиха ме. Тук, в това имение, преди много години. Известно време се чувствах съсипана. Искаш ли да? Не, не ми се говори за това. Впрочем, няма нищо за разказване. Случи се отдавна. Преодолях го. Само дето. Тя се сгуши в него. Изпитвам съвсем малко, ама мъничко страх. Оплака ли се в полицията? Не, нямах сили. Без съмнение ти е било тежко, но е трябвало да го направиш. Да, и аз така съм чувала, усмихна се тя. За да предпазя други момичета. Не е никак смешно, Мартине. Извинявай, тате. Хари свира мене. Не знам дали престъпленията си струват да бъдат извършени, но със сигурност знам, че се повтарят. Защото са генетично заложени, така ли? Не съм осведомен по този въпрос. Не си ли чел проучвания за осиновени, според които деца на родители-престъпници, израснали в нормални семейства заедно с биологични деца на въпросните семейства, са много по-силно предразположени да проявяват афинитет към престъпленията, отколкото братята и сестрите си? Изводът е, че съществува ген, предопределящ престъпните намерения. Попадали са ми такова проучвания, кимна Хари. Възможно е поведенческите модели да се унаследяват, но лично аз смятам, че склонността към престъпването на закона е заложена във всеки го от нас, макар и в различна степен. И ние, хората, сме програмирани роби на навиците си. Погъделичка с пръст Хари под брадичката. Ние сме сложна математическа задача, където са включени желанията, страхът, напрежението, алчността и така нататък. А мозъкът представлява невероятна машина. Никога не греши в изчисленията, затова винаги стига до едни и същи отговори. Мартине се надигна на лакът и погледна Хари. А къде остават моралът и правото на свободен избор? И те са в сложната задача. Значи според тен престъпникът винаги ще. Не, не. Ако разсъждавах така, отдавна да съм напуснал работа. Погали го с пръст по челото. И хората могат да се променят. Да, надявам се. Да променят навиците си. А как именно? Допря чело до неговото. Да обърнат гръб на самотата, подхвана той, но устните й го прекъснаха. Да забравят за върхът на езика и погали вътрешната страна на долната му устна. Страха си, да. Се научат да се целуват? Да. Обаче не и ако мацката току-що е станала от сън и има бяло върху езика си. Тя му удари звучен шамар, а смехът й отекна звънливо като купчета лед в стъклена чаша. После горещият език намери неговия. Мартине отметна завивката, съблече пуловера и тениската му. Хари усети допира на нежната, затоплена от съня кожа на корема й. Плъзна ръка по гърба й. Лопатките й се раздвижиха, а стегнатите й мускули се отпуснаха, когато се наведе над него. Той бавно разкопча ризата и без да спира да я гледа в очите, погали корема, кожата на дребрата й хвана в твърденото зърно на гърдата и смеката част на дланта между показалеца и палеца. Дъхът й пареше срещу неговия, докато тя го целуваше с отворена уста. А когато Мартине посегна към ципа на панталона му, той знаеше,
че той този път нито може, нито иска да спре. Звъни, прошепна тя. Какво? Телефонът ти вибрира в джоба на панталона, разсмя се тя. Ето, пипни. Извинявай. Хари извади телефона, сложен на тих режим, протегна се над Мартина и го остави на ребро върху нощното шкафче. Екранът обаче стоеше обърнат към Хари. Помъчи се да забрави за него, но беше твърде късно. Вече видя, че му се обажда Беате. Мамка му, промърмори той. Само секунда. Стана в леглото и вдигна. Докато слушаше Беате, двамата с Мартине не спираха да се гледат. Лицето й беше като огледало на неговото, сякаш нарочно имитираше физиономията му. Хари не просто виждаше себе си, в лицето й се отразяваше собственият му страх, болка и отчаяние. Какво е станало? Попита тя, след като разговорът приключи. Мъртъв е. Кой? Халвор Шен. Починал е снощи в 2:09, докато аз стоях до плевнята. Четвърта част. Милост. 29 глава. Вторник, 22 декември. Главнокомандващ. Най-краткият ден в годината още не беше започнал, но на старши инспектор Хари Хуле му се струваше, че няма да има край. След трагичната вест за смъртта на Халвор Шен първо излезе да се поразходи. Нагази в дълбокия сняг и пое към близката горичка. Постоя там, загледан в раждането на деня, с надеждата студът да замрази болката, да я облегчи или поне да притъпи чувствителността му. После се върна. Мартине го погледна въпросително, но не го попита нищо. Хари изпи чаша кафе, целуна я по бузата и се качи в колата. В огледалото за обратно виждане Мартине, застанала на стълбите с скръстени ръце, изглеждаше още по-мъничка. Хари се прибра в апартамента си, взе си душ, облече си чисти дрехи и прелисти три пъти книжата върху масичката. Остана направо изумен. За пореден път погледна голата си китка в очакване да види колко е часът. Напразно. Извади от чекмеджето на нощното шкафче часовника, подарък от Мьолер. На първо време щеше да му свърши работа. Хари пак се качи в колата и потегли към главното управление. В гаража паркира до Аудито на Хаген. Качи се на шестия етаж. От атриума се чуваха гласове, забързани стъпки и смях. Когато обаче вратата зад него се затвори, сякаш някой внезапно изключи звука. В коридора срещна колега. Полицаят само поклати мълчаливо глава и продължи нататък. Здравей, Хари, поздрави Турли. Не помнеше да се е обръщала към него на малко име. Държиш ли се? Попита тя. Хари отвори уста да й отговори, но почувства, че няма глас. След сутрешната оперативка ще се съберем да го почетем, побърза да го спаси от тежкия момент тя. Хари кимна мълчаливо в знак на благодарност. Ще кажеш ли на Беате? Да, разбира се. Хари стигна до вратата на кабинета си. Още докато пътуваше насам, го побиваха тръпки при мисълта за този миг. Влезе. На стола на Халвор Шен седеше човек. Люлееше се напред-назад, явно чакаше от доста време. Добро утро, Хари. Гюнер Хаген. Хари остави пълтото си на закачалката, без да отговори на поздрава. Съжалявам, продължи Хаген. Колкото и недодялано да звучи. Какво искате? Хари седна. Да изкажа опечалението си от случилото се. Ще го направя и на оперативката, но първо исках да говоря с теб. Сяк бяхте много близки. Халвор Шен. Моля. Хари закри лице в шепите си. Наричахме го просто Халвор Шен. Да, кимна Хаген. Още нещо, Хари. Разрешителното за оръжие, което подписахте, е изчезнало, промърмори Хари иззад пръсти. А, ти за това ли? Хаген не си намираше място на стола. Исках да говорим за друго. Във връзка с орязване на бюджета за командировките, поисках от счетоводството да ми представят всички фактури. Оказва се, че си пътувал до Загреб. Не помня да съм разрешавал командировка до там. Тайно разследване на норвежката полиция в Хърватия без знанието на местните власти е грубо нарушение на протокола. Най-накрая се здобиха с дългоочакваното провинение, помисли си Хари, без да вдига глава. Вече разполагаха с формалната причина да изритат алкохолизирания старши инспектор, та той да се озове там, където му е мястото, сред нецивилизованите цивилни. Хари се опитваше да си даде сметка какво изпитва в момента. Единствено облегчение. Още утре молбата ми за напускане ще бъде върху бюрото ви, шефе. Какви ги говориш? Ти изобщо не си ходил в Загреб с цел да разследваш престъпление.
иначе би ни поставил в много неприятно положение. Хари вдигна глава. Доколкото разбирам, си решил да си направиш екскурзия до Загреб. Екскурзия. Точно така. Без конкретна цел. А това е писменият ми отговор на устното ти запитване, с който ти разрешавам да пътуваш до Загреб. Листът хвъркна над бюрото и се приземи пред Хари. Няма какво повече да обсъждаме, Хаген стана и се приближи до стената, където бе окачена снимка на Елен Йелтен. Халвършен е вторият партньор, когато губиш, нали? Хари кимна. В тесния кабинет без прозорци настана мълчание. Хаген се изкашля. Нали си виждал, че на бюрото си държа парче кост? Купих го от Нагасаки. Представлява копие на кремирания малък пръст на Йошито Ясуда, известен японски командир на батальон. Обърна се към Хари. По принцип японците кремират мъртъвците, но по време на войната в Бирма се принудили да ги погребват, защото имало страшно много трупове, а човешкото тяло изгаря за около 10 часа. Обикновено отрязвали малкия пръст на починалия, кремирали го и го изпращали на опечалените. След решаващата битка до Пего през 1943 се наложило японците да отстъпят и да се скрият в джунглата. Батальонният командир Йошито Ясуда умолявал началниците си да преминат в атака още същата вечер, за да си възвърнат тленните останки на загиналите си войници, но получил категоричен отказ. Противниковата армия имала сериозен числен превес. С сълзи на очи Ясуда се изправил пред хората си и на светлината от запалените огньове им съобщил решението на главнокомандващия. Когато обаче видял отчаяните им лица, си избърсал очите, извадил байонета си, поставил ръка върху един дънер, отсякал кутрето си и го хвърлил в огъня. Войниците избухнали в радостни възгласи. Главнокомандващият научил за това и още на следващия ден японците преминали в контрнастъпление. Хаген се приближи до бюрото на Халвършен, взе една острилка за моливи и започна да я изучава задълбочено. През първите си дни като началник на отдела допуснах доста грешки. Вероятно някои от тях са станали причина за гибелта на Халвършен. Опитвам се да кажа. Хаген остави острилката и си поедах. Че ми се иска да ви надъхам за битка като Йошито Ясуда. Само дето не знам как. Хари не се сещаше какво да отговори на шефа си. Затова продължи да мълчи. Нека се изразя така, Хари, искам да намериш онзи или онези, които са виновни за убийствата. Това е. По време на разговора двамата мъже избягваха да се гледат в очите. Хаген плесна с ръце, за да смачка потискащото безмълвие. Ще ми направиш голяма услуга, ако започнеш да носиш оръжие, Хари. Останалите ще вземат пример от теб. Поне до настъпването на новата година. После ще отменя заповедта. Добре. Благодаря ти. Днес ще ти напиша ново разрешително. Хари кимна. Хаген тръгна към вратата. И как сприключила японската контратака? Попита Хари. С поражение, усмихна се печално Хаген и излезе. Звезда, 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 Шелат Леорио работеше в материалния склад на полицията от 19 години. Седнал пред фиша за футболни залози, тази сутрин той се чудеше прекалено дръзко ли е да предвиди победа на Фулъм като гост в коледния двубой с Арсенал. Усхал обеща да му пусне фиша в обедната почивка, затова не разполагаше с много време. Някой удари металното звънче. Орио изруга под нос, простена и стана. На времето той игра няколко години в първодивизионния шайт, без тежки контузии да помрачат кариерата му. Затова още не можеше да си прости, че едно наглед безобидно разтежение по време на футболна среща между държавни ведомства, състояла се преди 10 години, му причини толкова сериозна травма, че и до ден днешен продължаваше да накуцва с единия си крак. На гишето се появи рус мъж с късо под стригана коса на иглички. Орио пое документа от ръцете му и зачете ситните букви, които сякаш се смаляваха прогресивно. Миналата седмица предложи на жена си да си купят по-голям телевизор, а в отговор тя му предложи да си запише час при очен лекар. Хари Хуле, Смити Уесън 38. Дам, простена Орио и се завлачи към оръжейния склад. Извади доста запазен револвер, явно бившият собственик го бе щадил. Това го подсети да изиска служебното оръжие на полицая, прободен смъртоносно на улица Гьотеборг. Орио взе кобури обичайните три кутии с патрони и се върна на гишето. Подпишете тук, че сте получили оръжието, посочи той. И ми покажете документ за самоличност. Мъжът вече бе оставил служебната си карта върху гишето.
взе химикалката и се подписа. Ориол гледа с присвити от усилието очи документа и дръзкулките върху листа. Дали Фулъм ще спре Тиери Анри? Изстреляйте само по лошите момчета, пожела той, но не получи отговор. Докато куцукаше към фиша, Орио се сети на какво вероятно се дължи неразговорливостта на полицая. На служебната му карта пишеше отдел за борба с насилието, а загиналият полицай май работеше точно там. Хари паркира до красивата сграда на галерия Хениелнста и пое по стръмния склон към водата. Върху заледената повърхност на, която продължаваше до остров Снариоя, се виждаше самотна тъмна фигура. Стъпи предпазливо върху парче лед до брега. То се пукна. Извика Давид Екхов по име, но мъжът върху леда не помръдна. Хари изруга. Успокои се с мисълта, че комендантът едва ли тежи по-малко от него, и пое по плуващите парчета лед, като стъпваше внимателно върху коварната им повърхност, покрита с сняг само за заблуда. Ледът обаче не се пропука под тежестта му. Придвижваше се с малки бързи крачки. Разстоянието се оказа по-голямо, отколкото му се стори от сушата. Явно за това мъжът не го чу. Хари най-сетне го приближи. Седнал на сгъваем стол, наведен над дупка в леда с кука в ръка, в пълто от вълча кожа, мъжът наистина беше комендантът на армията на спасението, Давид Екхов. Сигурен ли сте, че ледът няма да се пропука? Попита Хари. Давид Екхов се обърна и огледа първо ботушите на старши инспектора. Човек никога не може да разчита на декемврийския лед в фьорда на Осло, отвърна той, а от устата му излезе сива пара. Затова е препоръчително да ловиш риба сам. За всеки случай използвам ски. Те разпределят равномерно тежестта. Хари кимна. Имаше чувството, че вече чува пукането на леда под краката си. От щаб-квартирата ми казаха да ви потърся тук. Само на това място мога да остана насаме с мислите си. Екхов дръпна куката. До пробитата дупка лежеше новият брой на Дак Бладе, кутия с стръв и нож. На първата страница на вестника съобщаваха, че времето ще омекне. Нито дума за смъртта на Халвършен. Явно бяха приключили редакционния брой твърде рано, за да отразят трагичната вест. Много грижи ли имате? Поинтересува се Хари. Да. Тази вечер аз и съпругата ми ще бъдем домакини на премиера по време на традиционния ни коледен концерт. Освен това през седмицата предстои да подпишем договор с Гилстрелб за продажба на недвижими имоти. Наистина ми се струпаха доста грижи. Исках само да ви задам един въпрос, Хари се стараеше двата му крака да поемат еднакви части от тежестта му. Кажете. Помолих полицайска реда провери дали има движение на суми от вашата сметка към сметката на Роберт Карлсен и обратно. Такива няма. Колегата ми обаче установи, че друг човек от фамилията Карлсен редовно внася пари на ваше име. Йосеф Карлсен. Давид Екхов се вторачи в черната дупка. Лицето му не трепна. Въпросът ми е, поде отново Хари, като прикова настойчиво поглед в коменданта, защо всяко три месечие през последните 12 години получавате 8000 крони от бащата на Роберт Юн. Екхов се сепна, сяка щедра риба захапа стръвта. Е, важно ли е? Да. Ще ви отговоря, но настоявам да си остане между нас. Не мога да ви обещая. В такъв случай ще се въздържа от обяснение. Ако откажете, ще ви отведа в полицията и ще ви подложа на разпит. Комендантът вдигна глава и присви око. Изгледа внимателно Хари, преценявайки на какво е способен противникът му. И смятате, че Гюнар Хаген ще одобри подобна постъпка от ваша страна? Ще видим. Екхов се канеше да каже още нещо, но се отказа. Явно усети, че Хари не се шегува. Водачът на стадото застава начело не заради физическа сила, а заради способността си да преценява правилно всяка ситуация, помисли си Хари. Добре, кимна Екхов. Но историята е дълга. За никъде не бързам, излъга Хари. Студът се процеждаше през подметките на ботушите му. Йосеф Карлсен, бащата на Юни Роберт, беше най-добрият ми приятел, Екхов се загледа към Снариоя. Следвахме заедно, после станахме колеги и на работното място. И двамата бяхме много амбициозни и с обещаващо бъдеще, както се казва. Но, най-важното беше, че и двамата споделяхме визията за силна армия на спасението, която изпълнява Божиите дела на земята и винаги побеждава. Разбирате ли? Хари кимна. Заедно се издигахме в иерархията, продължи Екхов.
С течение на времето хората започнаха да съзират и някакво съперничество между нас за поста, който заемам в момента. Според мен обаче двамата с Йосеф се вълнувахме повече от идеята за бъдещето на армията. Когато избраха мен, Йосеф го преживя много тежко. Вероятно и аз на негово място бих се чувствал така. Едва ли някой човек се познава до толкова, че да предвиди всичките си реакции. И така, назначиха Йосеф за менеджер на организацията, което също е много отговорен и висок пост. Семействата ни продължиха да поддържат контакт, но срещите ни протичаха без някогашната. Екхов търсеше точната дума. За душевност. Йосеф изглеждаше угнетен. През есента на 1991 двамата с главния ни счетоводител Франк Нилсен, бащата на Рикардите, открихме причината за тревогите му. Йосеф се бе забъркал в парични злоупотреби с средства на армията. Какво стана после? Откровено казано, злоупотребите на Йосеф представляваха прецедент в историята на армията. Докато измислим как да постъпим, двамата с Нилсен запазихме откритията си в тайна. Аз, разбира се, се почувствах ужасно разочарован от Йосеф, но осъзнах и своята вина за случилото се. Можех да подходя с повече разбиране към него, след като претърпя неуспех и избраха мен. По онова време ни беше много трудно да набираме нови попълнения в армията. За разлика от сега малцина изявяваха желание да се включат като доброволци. Не можехме да си позволим скандал. Родителите ми оставиха вила в Южна Норвегия, която почти не използвахме, защото почивахме в Йоздгор. Продадох я веднага, а с парите покрих дефицита в бюджета на армията, преди и други да го забележат. Възстановили сте незаконно присвоената от Йосеф Карлсен сума с лични средства. Нямах друг избор, свираме не Екхов. Не е обичайна практика началникът на дадено предприятие да. Армията на спасението не е обикновено предприятие, хуле. Ние вършим делата на Бог и сме длъжни да вземаме при сърце проблемите на организацията. Хари кимна. Сети се за костта от кутрето върху бюрото на Хаген. А после Йосеф Карлсен е напуснал и е заминал с жена си в чужбина, без останалите да разберат за провинението му. Предложих му да го понижа, но той, разбира се, не прие. Промяната щеше да събуди съмнение у останалите. Доколкото знам, в момента Йосеф и съпругата му живеят в Тайланд, недалеч от Бангкок. И онази история за китайския селянин и за ухапването от змия е просто измислица. Не, не, Екхов поклати усмихнат глава. Йосеф наистина беше скептик. А тази случка го разтърси дълбоко. Йосеф се съмняваше в религията като всички нас. И вие ли изпитвате съмнения, коменданте? И аз, разбира се. Съмнението е сянката на вярата. Без способността да се съмняваш няма как да вярваш. Същото като със смелостта, старши инспекторе. Ако не изпитваш страх, как ще проявиш смелост? А парите? Йосеф настоя да ми се издължи. Целта му не е да се реабилитира. Станалото, станало, а и с сегашната си заплата в Тайланд едва ли ще успее да изплати целия си дълг. Според мен така сам си налага епитимия звезда, за да изкупи греха си. Защо да му отнемам тази възможност? Звезда епитимия е духовно наказание, наложено от духовник на вярващ, изповядал се пред него. Б. П. Р. Хари кимна. Роберт и Юн знаеха ли? Нямам представа. Лично аз не съм им споменавал за злоупотребата. Постарах се прегрешенията на баща им да не попречат на кариерата им в армията. Най-вече на кариерата на Юн. Той се превърна в един от най-ценните ни кадри. Да вземем, например, предстоящата сделка с наша жилищна сграда на улица Якопол. Впоследствие вероятно ще се осъществят и други продажби. Навярно Гилстрюб ще иска да си възвърне Йоздгор. Преди 10 години щяхме да търсим какви ли не външни консултанти, преди да подпишем договора. Сега обаче в редиците ни работят образовани хора като Юн, достатъчно компетентни да се справят и без чужда помощ. Значи Юн Карлсен е договорил продажбата. Не, какви ги говорите? Решението взе управителният съвет. Но без предварителните проучвания и убедителните заключения на Юн не бихме се осмелили на такава крачка. Юн е човек с визия за бъдещето на армията. Да не кажа и с визия за настоящето. Най-сериозното доказателство, че не свързвам простъпката на Йосеф с синовете му, е поканата към Юн Карлсен и Теа Нилсен да присъстват в почетната ложа, откъдето министър-председателят ще гледа тази вечершния ни концерт. Екхов с мръщи вежди.
Днес се опитвам да се свържа с него, но не ми отговаря. Случайно да сте се чували с него? За жалост, не. Да си представим, че Юн умре. Моля. Да си представим, че Юн бе загинал при извършеното покушение, какъвто е бил планът на убийца. Кой ще заеме мястото му? Давид Екхо вдигна и двете си вежди. Тази вечер в концертната зала ли? Не, питам ви за поста му в армията на спасението. А, сега ви разбрах. Рикард Нилсен. Това не е тайна за никого, позасмя се той. Хората шушукат, че съревнованието между мен и Франк преди години се е възродило в конкуренцията между Юн и Рикард. И между тях ли се е породило напрежение? Където има хора, там се създава и конкуренция. В армията е същото. Остава да се надяваме, че съперничеството между двама души ги амбицира да намерят своето място в организацията и да служат на общото дело. Та така, заключи комендантът и издърпа въдицата. Дано отговорът ми ви удовлетворява, Хари. Франк Нилсен веднага ще потвърди разказаното от мен за Юсеф, но никак не ми се иска цялата история да се разчуе, предполагам разбирате защо. Понеже засегнахме темата за тайните в армията на спасението, имам още един, последен въпрос към вас. Слушам ви, малко изнервено кимна комендантът, докато прибираше рибарските си тъкъми в една торба. Осведомен ли сте, че преди 12 години в Йозгор е извършено изнасилване? Според досегашните наблюдения на Хари каменната физиономия на Екхоф разполагаше с доста ограничени способи да изразява очудване, а в момента лицевите мускули на коменданта надскочиха собствените си възможности, затова старши инспекторът го прие за сигурен знак, че Екхоф никога не е чувал за престъплението. Навярно е станало някакво недоразумение, хуле. Иначе би било истинска катастрофа. Коя е жертвата? Хари се надяваше собственото му изражение да не издаде нищо. Служебните ми задължения не ми позволяват да го споделя. Екхоф се почеса по брадичката с ръка, пъхната в дебела рукавица. Разбира се. Но. Нали давността на престъплението е изтекла? Зависи от гледната точка, отвърна Хари и погледна към брега. Ще тръгваме ли? Най-добре да не вървим един след друг. Тежестта. Хари едва преглътна и посочи красноречиво леда. Щом стъпи повредим на сушата, се обърна. Духаше силен вятър и вдигаше снега над леда като мъглява димна завеса. Отдалече Екхоф стъпваше сякаш върху облаци. Хари се върна на паркинга. Тънък слой скреж покриваше прозорците на колата му. Влезе, запали двигателя и пусна парното на най-силната степен. Горещата въздушна струя задуха срещу студените стъкла. Докато чакаше видимостта да се подобри, Хари се сети какво му каза Скаре. Макс Гилстрюп се обадил на Халвършен. Хари извади визитката на Гилстрюп от джоба си и набра номера му. Никой не вдигна. Понечи да прибере телефона, но той звънна. На екрана се изписа номерът на Хотел Интернационал. How are you? Звезда, попита женски глас на безупречен английски. Звезда How are you? Англ. Как си? Б. П. Р. Горе-долу, отвърна Хари. Получили? Да. Хари си поедах. Той ли е? Да, въздъхна тя. Той е. Сигурна ли си? Не забравяй, че не е толкова лесно да идентифицираш някого само по. Хари. Прекъсна го тя. Да. Първо римско ем, Клайд Шур. Звезда. Звезда първо римско ем, Клайд Шур Анго. Напълно съм сигурна. Б. П. Р. Ако разговаряха по-надълго, учителката по-английски вероятно би му обяснила, че изразът quite sure буквално означава доста сигурна, но в дадения контекст се разбира като напълно сигурна. Благодаря, промърмори той и затвори. Искрено се надяваше тя да е права. Защото това променяше коренно ситуацията. Хари пусна чистачките да избутат топящия се скреж. Телефонът звънна за втори път. Да, моля. Обажда се госпожа Михолеч, майката на София. Казахте да ви се обадя на този номер, ако... Какво има? Случи се нещо. С София. 30-та глава. Вторник, 22 декември. Мълчанието. Най-краткият ден в годината. Така пишеше на първа страница на вестника в Тен Постен, оставен върху масата пред Хари в чакалнята в пункта за бърза помощ на улица Стургата. Погледна часовника на стената. Забрави, че пак се здоби с ръчен часовник.
Докторът каза да влизате, Хуле, извика жената на регистратурата, където Хари обясни, че е дошъл да поговори с лекаря, прегледал София Михолеч преди няколко часа. Третата врата надясно по коридора. Стана и се отдалечи от мълчаливите изтощени пациенти. Третата врата вдясно. Случайността би могла да изпрати София и във втората врата вдясно, разбира се. Или в третата отляво. Но явно бе решила да я изпрати точно в кабинета на Матиас Люнхелгесен. Здравей, съобщиха ми, че си ти, усмихна се лекарят, стана и му протегна ръка. С какво мога да ти помогна този път? Идвам във връзка с пациентка, приета сутринта. София Михолеч. Аха. Седни, Хари. Хари не се ядоса на дружелюбния тон, с който го посрещна Матиас, но отклони поканата. Не заради наранената си мъжка гордост, а просто защото беше излишно да удължават неловкото си положение. Майката на София се свърза с мен. Сутринта се събудила от плача на дъщеря си. Влязла в стаята и я намерила цялата в кръв и синини. София й казала, че излязла с приятелки и се подхлъзнала на леда. Госпожа Михолеч събудила мъжа си и той довел дъщеря им при теб, обясни накратко Хари. Не отричам. Матиас се подпря на локти и се наведе напред, за да покаже искрената си заинтересованост от случая. Според майката София лъже, продължи Хари. Госпожа Михолеч огледала леглото на дъщеря си, след като София и баща й тръгнали за болницата. Кръв имало не само по възглавницата, а и на чершафа, там долу, както се изрази тя. Ме. С реакцията си Матиас нито потвърди, нито обори казаното. Хари знаеше, че в университета студентите по психология се научават да използват това странно междуметие с възходяща интонация, за да окуражат пациента да продължи да говори. Сега София се заключила в стаята си, плаче и не иска да говори с никого. Майка й позвонила на всичките й приятелки. Без изключение отрекли да са се срещали с София вчера. Госпожа Михолеч не очаква дъщеря и да сподели какво я мъчи. Разбирам, Матиас притисна с пръсти горната част на носа си. И си дошъл с молба заради теб да наруша клетвата си да пазя лекарска тайна. Не. Не. Не я нарушавай заради мен. Направи го заради София и родителите и заради момичетата, които престъпникът е изнасилил и ще продължава да изнасилва. Колко прочувствено, усмивката на Матиас се стопи, защото Хари продължаваше да го гледа намръщено. Трябва да си помисля, преди да ти отговоря. Снощи била ли е изнасилена, или не? Матиас въздъхна. Хари, не ми е позволено да. Знам, че нямаш право да разпространяваш информация за пациентите си, прекъсна го Хари. Аз също съм длъжен да пазя в тайна класифицираната информация. Моля те в този случай да забравиш за дълга си, но не мисли, че гледам несериозно на професионалната тайна. Искам го от теб, защото извършеното престъпление е особено жестоко, а опасността да се повтори, голяма. Ако се довериш на мен и на преценката ми, ще ти бъда благодарен. Ако ли не, не знам как ще спиш спокойно нощем. Хари се запита колко пъти бе използвал тази лекция в подобни случаи. Матиас премига. Устата му се отвори. Достатъчно е да кимнеш в знак на потвърждение или да поклатиш глава за отрицание. Матиас кимна. Благодаря ти, Хари стана. Как са Олег и Ракел? Добре ли сте всички вкъщи? Лекарят кимна повторно и се усмихна вяло в отговор. Хари се наведе напред и сложи ръка върху рамото му. Весела Коледа, Матиас. Преди да излезе от кабинета, Хари се обърна, седнал на стола, с отпуснати рамене, Матиас изглеждаше като попарен. Звезда. Последните за деня слънчеви лъчи се подаваха из-за оранжевите облаци над дворовете и покривите на къщите в западната част на най-голямото гробище в Норвегия. Хари мина по край плочата в памет на загиналите по време на войната в бивша Югославия, по край парцела на работническата партия, по край надгробните плочи на министър-председателите Айнар Герхардсен и Трюгве Братли. Стигна до участъка на армията на спасението. Както очакваше, намери София до най-пресния гроб. Седеше в снега, загърнала се в шушляковото си яке. Здрасти, Хари седна до нея. Запали цигара и изпусна дима при ледения порив на вятъра. Той го отнесе надалеч. Майка ти ми каза, че си излязла от къщи с цветята, които баща ти купил за теб. Не беше много трудно да се сетя къде си отишла. София мълчеше. Роберт е бил верен приятел, нали? Надежден душеприказчик, а не изнасилвач.
Роберт го направи, прошепна изнемощяло тя. Защо тогава полагаш цветя на гроба му, София? Според мен те е наранил друг. Снощи го е направил отново. Вероятно те изнасилва редовно. Оставете ме на мира. Изкрещя девойката и се изправи. Чувате ли? Хари я хвана за лакътя и я накара пак да седне в снега. Роберт е мъртъв, София. Но ти си жива. Разбираш ли? Ти си жива. И ако възнамеряваш да живееш отново пълноценно, трябва да го разобличим. В противен случай ще продължи да наранява жени като теб. Не си първата, няма да бъдеш и последната. Погледни ме. Погледни ме, казах. Избликът му я стресна и тя вдигна глава. Знам колко се страхуваш, София. Обещавам ти, че ще го заловя. На всяка цена. Кълна се. Хари забеляза някакво пробуждане в погледа й. Ако не се заблуждаваше, беше искрица надежда. Хари чакаше търпеливо. София прошепна нещо неразбираемо. Какво каза? Попита той и се наведе към нея. Кой ще ми повярва? Кой ще повярва на думите ми сега, когато Роберт е мъртъв? Хари сложи внимателно ръка върху рамото й. Опитай. Ще видим. Оранжевите облаци се обагриха в червено. Закани се да ни съсипе живота, ако не му се подчиня. Каза, че лично ще се погрижи да ни изхвърлят от апартамента и ще направи така, че да се приберем откъдето сме дошли. Но ние нямаме нищо в родината си. Ако бях споделила с тях, кой щеше да ми повярва? Кой друг? Тя млъкна. Освен Роберт, довърши Хари и отново притихна в очакване. На визитката Хари намери адреса на Макс Гилстръп и пое към дома му. Искаше да го разпита защо се е обадил на Халвършен. По пътя мина край къщата на Ракел и Олег, също в квартал Холменколен. Не намали, само хвърли поглед към гаража. Последния път, когато мина от тук, видя джип Чероки, паркиран отпред. Явно на доктора. Сега обаче отвън стоеше само колата на Ракел. В стаята на Олег светеше. Хари се впусна в острите, близо 180 градусови завой между най-скъпарските къщи в Осло. Постепенно пътят се изправи и започна да се изкачва. Подмина белия обелиск на столицата, ски трамплина. Под краката му се намираше градът и фьордът, а между заснежените острови се носеха вълма от мразовита мъгла. Късият ден, който всъщност се състоеше само от изгрев и залез, примижа, а светлините в града започнаха да грейват една след друга като коледни свещи, отброяващи часовете до светлия празник. Успя да подреди почти всички парчета от пъзела. След като позвани 4 пъти безрезултатно на входната врата на Макс Гилстръп, се отказа и си тръгна. Навръщане към колата видя от съседната къща да излиза мъж в спортен екип. Човекът попита Хари дали е познат на Макс. Нямал никакво желание да си вре носа в личния живот на съседите си, но сутринта с жена му чули силен пукот и се притеснили, защото знаели, че съпругата на Гилстръп е била убита. Дали да не се обадим в полицията, чудеше се мъжът. Хари се върна и струши прозореца до входната врата. Мигновено се задейства охранителната система. Докато алармата виеше дрезгаво двата си тона, Хари намери всекидневната. Заради необходимостта да го отрази в доклада, си погледна часовника и извади на ум двете минути, нали Мьолер съвсем умишлено го беше нагласил да избързва. 15:37. Макс Гилстръп беше гол и с отнесена задна част на главата. Лежеше на хълбок върху паркета пред осветен екран. Двуцевката с червен приклад приличаше на естествено продължение на устата му. Пушката имаше дълга цев и от позата на тялото Хари заключи, че е натиснал спусъка с големия пръст на крака си. Затова се искаше не само отлична координация, а и непоколебимо влечение към смъртта. Неочаквано алармата утихна и Хари чу бръмченето на апарата, който прожектираше на екрана стопиран кадър в близък план на двама младоженци на път към алтара. Лицата им, сияещите им усмивки и бялата булчинска рокля бяха опръскани с кръв, засъхнала върху платното. На масичката, пъхнато под празна бутилка коняк, лежеше прощалното писмо. Състоеше се от 4 думи. Прости ми, татко. Макс.